трябва да е балетрушно. Трябва да е. Евентуално. Знаете, бях сигурен. Не пише никъде. Да. Тук малко енергия. Чета, по той може да покаже нещо на камерата, леко така. Не, не, защо му трябва да покане? Аз зелен брекъджия никога не съм виждал. Никога не съм виждал зелен брекъджия. Е, он е легнали да стане, защото е грозно. Бекстейдж! Иляна! Let's go!